Да си направим вкусни сандвичи, този път с тиквичка. Стават наистина много вкусни и свежи. Нарязвам се една по-голяма тиквичка по този начин. Виждате как изглежда. Дебелината е около половин сантиметър или малко повече. Слагаме в грил тигана, намазваме с олио от двете страни, след което се опече от едната страна, разбира се, обръщам от другата и след това вадя тиквичките, нарязвам се една багета на две. Разполовяваме по този начин и я слагам в грил тигана, за да се запече и тя хубаво. Добавям и останалата част, ето виждате как изглежда и след това се правя едно чесново масло. В 20 грама масло се слагам една скелетка чесън, след което хубаво го разбърквам с щетката, с която ще мажа багетките. Виждате как изглежда, намазвам си изпечените багетки, става чудесно, просто вече уха е невероятно. Нареждам си тиквичките, след това нареждам и резени кашкавал, както и шунка, разбира се, може да замените шунката с друг колбас, но с шунка става чудесно. Отгоре добавям още тиквички, захлупвам сандвичите и се получиха наистина невероятно вкусни сандвичи. Вие приготвили ли сте си някога сандвичи с тиквички? Напишете в коментарите.